Kako ste dečki, dobro dojdete u Nugget update na GTA 5. Šla, ja. Prvo ja se pozdrav mogu sam i Viola, je nejo v kolata, сега чакаме да поминем мисията. Ето е колата. Айде да влезем, помня да... Сега нещо не работи. Но не трябва сега да вървам друга кола. Па сега... Изминете, но нямам да... Не пукне малко. Ще прошагне тази да не бъде. На първо убийство. Лесно ме. Лесно. Съм бара да се скривам. Ще се скривам по чавки. Crash my car. Man. Dobro, nema veze, malko je zbunat čovjek. Da, dobro. Kutu. Se kačujem na kutu. Ajde. Bravo, Zdane, kako Staj, vozač? sekunda.